Здравейте и добре дошли в новото ми видео. В това видео, между другото 3 март, в това видео ще отворим този часовник, за да видим механизмите му отвътре. И не забравяйте, че тази фигурка ще отиде от някой от вас, ако съберем 20 лайка на миналото видео, което беше анбоксинг на Поп. Така че ако събере 20 лайка, казах 50, да, обърках се. Ако събере 20 лайка, тази фигурка отива за някой от вас. Така че сега точно е спрял, да може да видите лично как механизмите му работят. Но обаче сега, това, което трябва да направим, е обръщаме часовника и почваме да въртим, тук пише натам. Се въртим, ние ще го въртим натам. Опа, явно заработи. Искам, развиваме го. И го оставим ето тук настрани. Сега да правим също с това. Развиваме го. Не ви трябва някакви отверки или специални неща. Ето го. Това не е задължително да го развивате. Сега ето тук, защото съм го ударил вече, щупил съм го. Може да се извади, иначе не знам как би се извадил другяче. Така че... Добре, за малко ще изчезна от камерата, защото трябва да го хвана по-добре. Да, отвори го ето капака. И готови след 3, 2, 1. Така изглежда часовникът отвътре. Ще е хубаво, ако може да му сложа светкачка. Обаче така и не работи. Ето това се навие. Сега взимаме ето едно от ключетата. Иначе може и ръчно. Обаче навивам го. И почвам да го дърпам. Вижте това как се стесни. Какво развъртам. И го оставим настрани. Ето вижте. И това е направено в Китай. Пише го. Първо пише ето тук, не знам дали ви виждате. И на капака също го пише. Ето тук. Нещо чайно, това не го разбирам какво значи. Пишете ви долу в коментарите. А сега да го сглобим. Това тук е за алармата. И това пак по същия начин се навива. Така че да взимам капака и да го сложа. Поставяме го е така внимателно, да се знае къде са нещата. И сега взимаме ключа. И сега така почваме да го въртим там. Така. Първо болче готово е така, да не е много стегнато, за да може следващия път да си го развиете, но и да не е много меко. И ето го сега работещ часовник.
че съм убила нещо, просто в принцип си работеше. Така че, ако ви харесват такива видеа, ударете палчето нагоре, абонирайте се за новите видеа и от мен, чао! Честит 3 март!